И както ви казах преди секунди, климатологът Симеон Матев е вече тук при мен. Симо, здравей, радвам се да те видя най-накрая в студиото. Миналата седмица си говорихме от разстояние. Да, но това не намалява качеството на това, което правим и казваме. Абсолютно си прав. На теб и на всички. По-приятно е обаче да се виждаме тук в студиото. Миналата седмица те включвахме по отношение на очакваните проливни дъждове по Черноморието. Сподели, че ще вали, да, количества сериозни, но се надяваш да не се стига до наводнения. Оказа се прав, да подчертая, прав беше. Няма сериозни наводнения, но пък сериозни количества наистина се изляха. Много сериозни количества паднаха по крайбрежието северно от Каварна до Ранколак, Шабла, места, където паднаха почти 200 литра на квадратен метър. Само да уточним, че тази сума е повече от една трета от годишната сума, която пада в този район. Големи суми паднаха и по най-южното ни крайбреже на юг от Созопол. Дори тази сутрин, допреди малко, в районите на Царево и Ахтопол отново валя и гърмя. Пак сериозни количества, 60-70 литра паднаха само тази сутрин. Бързам веднага да успокоя всички летуващи по Черноморието. Спокойно, дъждовете отминават. Още 1-2 часа ще превалява в най-южния участък, след което валежите спират и обещавам няколко дни с много слънце, високи температури и подходяща за септемврийска отпуска, почивка. Да. Температурата на морската вода е подходяща. Тя е доста по-висока от тази, която обикновено е в началото на септември. В момента е между 25 и 27 градуса и поне до 7-8 септември няма да претърпи големи промени, така че супер време за почивка по нашото Черноморие. Да, ще има време ни за облачаване, дори може и да превали някой ден, но на фона на тези 4-5 дни, които изминаха с мрачно и дъждовно време, наистина предстои много хубав и приятен период. Така ще бъде и в останалата част на страната, предимно слънчево време. Повече облаци ще има след обед, но те няма така да нарушават летния характер на времето, което се очертава да имаме поне до 6-7 септември. Дай да говорим още повече в детайлите по отношение на температурите през тази първа седмица от септември до нейния финал, говоря и за уикенда също. По-голямата част на седмицата ще премине с истински летни температури между 30 и 35 градуса. Още вчера във Видин беше 35 градуса, така ще бъде и до към петък. Петък всъщност е почивен ден, празничен ден, не само защото жена има празник. 6 септември, да, денят на съединението. Денят на съединението е почивен ден. До тогава времето ще бъде истинско лятно, много по-топло от нормалното за септември, по-типично за юли и август, отколкото за септември. Нощите прохладни, сутрин между 13 и 18 градуса. По морето, усеща се между 20, другото, през нощта, че да, си се променя времето. Тази сутрин на 11-12 градуса в София, наистина, вече за горна дреха сутрин, но пък през деня слънцето все още е силно и отново повтарям, едни истински летни 30 градуса, поне до петък. Не случайно казвам петък, освен, че е празник, освен, че моята съпруга има и рожден ден, да е жива и здрава. Да. Но тогава и така е нещо като време разделно по отношение на истински лятното време и не толкова лятното, защото очакванията към този момент са наистина през дали ще е на 7, дали ще е на 8, да премине един студен атмосферен фронт, който да доведе до превалявания, прегърмявания и по-важното понижение на температурите. Какво казваш? Значи събота и неделя няма да са много-много горещи и топли? Не само, че няма да са горещи, но ако така се потвърдят сегашните прогнози, времето ще напомни, че идва есента. Разбира се, това застудяване няма да е много трайно, бързо ще отмине и през повечето дни на второто и третото десетдневие на месеца отново ще има много летни дни и тези от вас, които не са успели да почиват добре или пък искат още малко да починат, ще имат тази възможност и след това застудяване, но поне към този момент очакванията са в края на тази седмица да имаме едно така по-чувствително застудяване. Шанса за това застудяване е около, към този момент около 65%, т.е. по-вероятно да се случи, отколкото да не се случи. Има немалък процент, обаче и да не се случи толкова сериозно, колкото сега. Да, знам, че
Звуча като политик, обещавам. Не, знаеш ли защо се разсмях? Защото миналата седмица ми каза 30-40% този апокалипсис от към наводнения и порой по Черноморието да се случи. Случи се, но нямаше наводнения. Да, нямаше, затова не беше високо. Докато сега казваш 60%, звучи ми довольно повече, е голяма вероятността. Ами, понижение на температурите, но това понижение на температурите ще се усети по-сериозно в западната половина на страната, докато Черноморието така ще остане малко по-незасегнато. В Централна България какво ще е положението? Както и в Централна, Северна. Така, най-вероятно, ако времето се развие по сценария, който в момента е начертан от моделите, до събота, перфектно време, да, може някой ден да се заоблачи, да превали за кратко. Събота, след обед и вечерта, по-сериозни превалявания. За сега не се очертават някакви тежки ситуации. Разбира се, ще следим обстановката. Ако нещо стане, ще алармираме веднага. И в неделния ден вече е по-хладно с 1-5-6 градуса. Нищо, обаче, кой знае какво драматично, защото говориме в Централна България специално температури през седмицата 33-35 градуса, едни 5-6 градуса надолу, отиваме на 25-26-27, така че приятно есенно време като цяло, есенно, не есенно, късно лятно или начално есенно. След този така период, който се очаква на по-нестабилно време, втората и третата десетдневка ще продължат много хубави дни. Да, през тези периоди ще има застудявания и заобачавания, но като цяло очакванията са по-динамичното време да бъде в началото на месеца, а по-стабилно, така, по-стабилни периоди да имаме през втората половина на месеца. Добре, погледнахме към първата седмица на септември. За следващите седмици ще си говорим на по-късен етап. Има време. Има време, да мине тази седмица. Сима, обаче, те поканихме и заради един друг акцент, който ти самия сподели. Мисля, миналата седмица в ефира на Здравей България, за това, че това е най-топлото лято на 24-та година от 140 години насам. Така е. И то казвам 140 не за друго, а защото тогава имаме регулярни метеорологични наблюдения в нашата страна. Ако имахме по-назад, най-вероятно ще този период да е по-дълъг. Наистина, лято 2024-та, чисто климатично, той изтече преди два дена на 31 август. И когато теглиме чертата, средната температура на нашата страна за тези 3 месеца, юни, юли и август, е по-високо от всички лета, които сме имали до момента за повече от 140 години. Това е така по няколко причини. Так му щях да попитам какво означава това, какъв извод правим на база на тези данни и предпоставките, за да е факт това нещо. Така, изводи много могат да се направят. Най-така лесният е, че България е част от развитието на световния климат, а световния климат показва една тенденция на затопляне за последните около 25-30 години и ние също сме част от това затопляне. Предишното най-топло лято до момента беше 2012 година, лятото на 2012 година, т.е. преди 12 години. Тогава ни се струваше немислимо температурите, които тогава измерихме и които имахме като летен сезон, а тази година, 2024-та, някакси с лекота и финес безпроблемно ги не само изравни, но ги надмина и то с голяма разлика. Една от причините е рекордно топлия юни, който имахме. Обикновено юни месец се характеризира, и тук сме говорили, с по-хладно време, с чести валежи, грамотевични бури, градушки. Тази година обаче юни ни предостави така едно истинско юлско време. Температурите бяха характерни за юни, на места достигнаха почти 40 градуса, но по-така нехарактерното беше дългият сух период, който имахме още започнал през юни. Това доведе до така една подготовка на природата, за това, че предстои наистина едно много горещо лято. И винаги всички, или поне почти всички горещи лета, които сме имали до момента, са резултат от това, че са били обусловени от един горещ юни. Имаме ли горещ юни, това означава почти сигурно, че и лятото ще е доста горещо. Юли месец беше вторият най-топъл юли месец в нашата страна. Август или е втори, или е трети. Ще видим, понеже данните още се обработват. Примерно 52-а година поне в София е бил по-топъл, отколкото тази годишният юли, но на други места може и да не е. Може тази годишния да е най-топъл, това ще го видим по-нататък. Но
Няма значение на кое място е август тази година. По-важното, че сезона юни, юли, август сумарно е най-топлият до момента. И към този така най-топъл сезон можем да прибавиме есента на 23-та година, също най-топлия. Зимата беше най-топла, само пролета пропусна да бъде най-топлата и вървим към 2024-та година, най-вероятно поредната най-топла година в нашата метеорологична инструментална история. Благодаря ти за полезната първа информация и после любопитната, интересната информация. Очакваме те отново, държим връзка, както да знаеш, с теб, така че да завършим подобаващо. И нека времето бъде с нас и да усмири малко политическите страсти, защото там е доста горещо. Симо, не знам дали времето влияе на политиците, да ти кажа честно. Съмнявам се и съм скептична за укротяването на политическите страсти, имайки предвид, че се задава официална, подчертавам, защото в неофициална предизборна кампания сме от не знам от кога, но официалната се задава, идват и избори на 27 октомври, така. Да, времето 16, няма проблем. Благодаря ти, климатологът Симеон Матев в студиото на Твоя ден. Реклама сега, уважаеми зрители. Веднага след това излизаме от извън сценарий. Това е най-хубавото нещо на живите предавания и на нашето предаване най-вече, защото реагираме във всяка една ситуация и търсим отговорите на момента. Ще включим доцент Наталия Киселова. Защо? Заради новата сюжетна линия, заради подадената регистрация или по-скоро онлайн заявление за регистрация на Делян Пеевски и неговите привърженици в Движението за права и свободи. Доколко легитимно е това решение и ход от страна на Делян Пеевски. Всичко това очакваме да научим от конституционалиста, доцент Наталия Киселова, извънредно включване в ефира ни след малко.